Успяхме да сбъднем мечтата си, всъщност да играем в Атина, Одисей. Когато пристигнахме там, беше много странно, защото всъщност подочухме, че имаше хора, които от Гърция, които питаха как така сте се уредили да играете тук. Каза, че да играеш в този театър е нещо много, много голямо. Също така, да отидеш с Одисей на гръцка земя е много отговорно. Все пак, това е древногръцки мит, но той е световен, така да се каже. И мисля, че мина много, много добре. Играхме, мисля, че 2 поредни вечери. Да. И се прие много, много добре. Ние много се притеснявахме. Да, може би как ще реагират гърците от гледна точка на това. Да. Но беше много, много хубаво. Одисей сме играли в Македония. И точно в един момент, в който малко беше на кантар, можем ли да отидем? В Македония, реално, да. И така, това са едни представления, които са много важни за мен, много трудни. И се радвам, че все още имаме шанса да ги играем пред публика. Да, това е много хубаво, пожелавам ви още много дълго време да ги играете. Добре, отварям една тема. Не казвай на мама.